Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа министри и колеги! Внесохме вот за недоверие в политиката по сигурността, защото правителството не може да изпълни конституционното си задължение да осигури обществения ред и националната сигурност на страната. Със съжаление разбираме, че започваме този дебат в момент, когато арестант току-що се отклонил от втория етаж на районното полицейско управление в Пловдив. Задържан за притежание на наркотици и избягал току-що от районното в Пловдив. Надявам се, господин Радев, да го хванете до края на дебата, за да не вземе и той да пусне брада и да изчезне. А иначе по същество. Да започнем с най-тежкия проблем за българските граждани, така наречената битова престъпност, иначе конвенционална. Можем да изредим стотици ежедневни случаи на кражби, нападения, грабежи и побой над хора. Хората са не само незащитени, но и престъпниците остават неразкрити. Според отчета на Министерството на вътрешните работи от февруари 2018 75% от най-масовите и мъчителни за българските граждани престъпления, кражбите, остават неразкрити. По данни на прокуратурата, разкритите грабежи са едва 40%. 85% от извършените през 2017 телефонни измами остават неразкрити. Но от тях, от българските граждани, са присвоени 5 милиона лева. Това е само за една година. За тази некадърност и безсилие българските граждани си плащат от данъците 3 милиарда и половина лева. Плащаш си, за да те бият, ограбват и малтретират. Не само, че не се справяте, но вие излъгахте, уважаеми управляващи. Знам какво ще кажете в дебата. Винаги е имало битова престъпност. По времето на Тройната коалиция, на Орешарски, при вас е било повече. Този път дебата няма да е дума срещу дума. И няма да се надговаряме. Този път ние предлагаме да говорят документите. Вие обещахте и не изпълнихте. Не Орешарски, не Тройната коалиция. Вие. Уважаеми господин министър Радев, през седмицата твърдяхте, че БСП лъже, че ГЕРБ са обещали 6000 полицаи. И полицаи във всяко населено място. Да видим документите. Дали сте си чели предизборната програма на ГЕРБ, с която сте избрани за депутати и министри? И в която пише осигуряване на още 6000 полицаи, които да извършват действия по разследване. Предизборна на ГЕРБ. Управленска на правителството. Полицейско присъствие във всяко населено място. Кой лъже и кой не е изпълнил обещанията си? Слагаме това обещание в графата неизпълнено. Да видим друго, обещано и неизпълнено. Действията и мерките в местата за извършване на наказание лишаване от свобода. От най-охранявания затвор, Софийския централен, с оръжие в ръка, двама опасни престъпници, осъдени за отвличане, грабежи и убийства, бягат през централния ход, ход посред бял ден и ги преследва само чистачката. Разбира се, два месеца МВР ги издърва неуспешно с обяснението, че си пуснали бради и качулки и така, докато не се изпозастреляха в Ботевград, единия между другото още някъде обикаля. Страната или е навън? Вътрешният министър нарече убийството мал шанс. Това е цинизъм, колеги. Мал шанс ли е, че осъден на 13 години за блудство се намира на обект без охрана, откъдето бяга и напада жена в село Летница? Мал шанс ли са показните убийства на близкия до ГЕРБ бизнесмен от Търново Петър Христов, застрелян посред бял ден в София с картечен пистолет? Или началника на отдел фискален контрол от НАП Иво Стаменов? Има ли заловени и осъдени? Няма. А шесторното убийство в Нови Искър, извършено от осъден, който в продължение на 9 години не е бил издиран от МВР. Тук не можете да се оправдаете, ние ги хващаме, те ги пускат. Този е бил и осъден. Но по-лошо, от доклад на главния прокурор през март 2018 става ясно, над 900 такива българи, осъдени, се разхождат свободно между хората. Това не е мал шанс. Това е престъпна некадърност на ръководството на МВР и на правителството. Защо? Защото политическите назначения на чело на МВР, които нямат нищо общо с професионализма, демотивират полицаи и надзиратели.
Една година те протестират. Как смятате, че ще се справят надзиратели, които взимат 800 лева заплата, а на затворник се полагат над 1000 за издръжка? Как смятате, че ще се мотивират полицаи, които са без обувки, без униформи, без бензин, дори без хартия в принтери? Хвалите се, че сте назначили 1000 нови, но над 2000 са напуснали. От тях само 100 и няколко са се пенсионирали. Другите са напуснали, защото са демотивирани от правителство, ръководство и от системата. Унищожавате системата за сигурност до степен на такова неуважение, такова заличаване, че цигани в Ботевград бият абсолютно безнаказано полицай. Човек с 16 присъди не е в затвора, а е в Ботевград и бие полицай. Хвърля камъни, колове с 16 присъди. Защо ли е така? Същото това време на безнаказаност и безсилие правите нещо изключително опасно, уважаеми управляващи, с дългосрочни последици. Не за партиите, за държавността и за българите. Приватизирате сектор сигурност. Правителството отказва да изпълнява основното си конституционно задължение да пази държавата и хората. И го прехвърля в частни ръце. Закон за частната охранителна дейност, където се генерират 1 700 000 000 лева ресурс. Внесохте и предложения част от тези задължения да се прехвърлят на кметовете. Главният прокурор, президента на републиката, сезираха Конституционния съд за това безпрецедентно действие, отказ на държавата да изпълни конституционните си задължения. Какви са последиците от това? Най-опасните за държавността. Българите, като виждат, че няма защита на държавата, се самоорганизират. Помните ли как реагира обществото, когато лекарят от Пловдив стреля по рецидивиста? Масовите протести след престъпления, които хората считат, че ще останат неразкрити, вече са често явление. Обществото ни се самоорганизира, защото няма държава и държавност. По същия начин се самоорганизираха, за да си защитят сигурността и по пътищата. Видяхте ли миналата седмица хора от три села във Врачанско се самоорганизирали да си напълнят дупките по пътищата, за да не се избиват по пътищата и да не си чупят колите? Ама нали господин Борисов каза, че във всяка дупка ще има полицай или човек от администрацията, докато тя не се запълни? Къде? Къде са и какво стана? Вашата гордост е строителството на пътища. Никога не ни чухте, когато ви казахме, че това е мястото, където най-много крадете. И оценката дойде отвън. Нека да видим каква е тази оценка. Доклад на Световния икономически форум за качеството на инфраструктурата. Проучване за 2017. На 93-то място по качество на пътища. Непосредствено преди нас са Танзания, Алжир, Мали и Армения. Говорим за сигурност по пътищата и за гордостта на ГЕРБ, строителство на пътищата, както и за самоорганизиране на българското общество. Пак отвън, за съжаление, бяха потвърдени думите ни, които поставихме пред вас и въпроса, който поставихме пред вас на предишния вот на недоверие. Финансовата сигурност на страната, престъпността на белите якички. Помните ли как се нахвърлихте срещу нас за системата БАЦИС? Как отрекохте? Как казвахте, че лъжим, че манипулираме, че ви завиждаме за великите успехи? Айде сега, понеже ви обещах да се служим с документи, да видим доклада на Европейската служба за измами за България за 2017. Те са направили 110 проверки. Транзитните операции са задействани в различни държави от Европейския съюз, като Полша, Унгария, Германия, Франция и Литва. При проверка на българските митнически пунктове, където стоките е трябвало да бъдат обработени, се установява, че камионите никога не са преминавали оттам. Сега кой е прав? Господин Борисов ли, който преди една седмица каза: щом БСП искат вот на недоверие, значи контрабандата е намаляла? Или ОЛАФ, Европейската служба за измами? Най-вероятно, да, моля от групата, най-вероятно службата... Прехвърлете изказване от тук нататък, зачитайте го като изказване, госпожа Нинова.
Най-вероятно службата ОЛАФ лъже и Ви завижда за великите успехи. По-нататък. Отбрана ще оставя да говорят колегите, защото времето ни е малко, но ще поставя само акцент върху човека в отбраната, върху военнослужащия. 25-30% недокомплект, демотивация на хората. За пръв път в най-новата история пилотите отказват да летят. Заради липса на резервни части, на ремонти, на политики, паднаха хеликоптери и загинаха хора. В това време има неразбирателство вътре в правителството, между финансовия министър и министъра на отбраната. Как да се действа в сектора сигурност на отбраната? Но едно друго неразбирателство, колеги, в правителството поставя въпроса за сигурността на управлението и сигурността на държавата. Уважаеми господин премиер, дали чухте заместника си, който седи до вас и ви замества, когато ходите в чужбина, какво казва? Че министър толерира и подпомага проституция и наркотрафик. А друг министър провежда интересите на мутрите по морето. Когато това го каже опозицията, тя лъжи и ви завижда. Когато го кажат ваши хора, какво правите? Защо мълчите? Знаете ли какво означават тези думи на господин Валери Симеонов? Поздравявам го за смелостта, въпреки че сме имали много различия. Означават, че несигурността, нестабилността и престъпността седи на масата в Министерски съвет. Господин Радев, като вътрешен министър, вие защо не се самосезирахте от тези думи? Защо не ги разпитахте тия министри? Кой помага на наркотрафиканти? Кой толерира мутренски групировки? Пълно мълчание. Като стигнахме до тези въпроси за престъпления от този характер, да ви питаме, уважаеми управляващи, как така стана, че цял самолет мина през границата, през летището на България без проверка? Мал шанс ли е, че пътниците от цял самолет минаха през летището и границата на България на Европа без проверка? Или отново е престъпна небрежност или некадърност по време на европредседателство? Надежден партньор ли е България на Европа по тема сигурност? Пази ли сигурност собствените си и европейските народи от нелегална миграция, например? Десетки пъти алармирахме, не го правите. Десетки пъти ни нападнахте, че не е вярно и че сте най-надежният партньор в Европа. Какво става, колеги, сега в Европа по тази тема? Раздира се от противоречие. Размахва ни се пръст и ни се казва или приемате мигранти, или ви спираме парите. Франция, цитирам. Създава се ос на държави против нелегалната миграция. Толкова години, 9 години следвахте сляпо политиката на госпожа Меркел. Какво правите? През тази седмица отрекохте думите ни, че в стратегията, която сте приели по тези теми, пише. Ето го официалният документ зад мен. Че вие в тази тема виждате възможност за работна ръка, която да оправи икономиката на страната. Пише ли го? Приели ли сте го? Защо отричате? Пише ли, че в мигрантите виждате възможност за решаване на демографската криза в България? Ето го! Официален документ на правителството на Борисов. Пред нас миналата седмица той заяви много смело. Ще им кажа, че няма да приема нито един мигрант. Ще затворя границите. Никой няма да пиле няма да прехвърчи граници. Само, че ние на думи много взехме да не му вярваме. Знаете ли, колеги, каква е официалната позиция на България по този въпрос в Европа? Чели ли сте? Изобщо виждали ли сте? Еми, потърсихме я. Ето я, можете да я видите, да я прочетете. Аз нямам много време да я чета. Но тук са добри пожелания. Ние се представихме най-добре като председатели на Европейския съюз. Дъблинското споразумение трябва да се ревизира. Необходимо е преговорният процес да продължи, за да бъде Европейския съюз възможно най-добре подготвен за предизвикателство. Тук да виждате, ще затварям граници, няма да пускам мигранти. Официална позиция на България до съвета. Господин Борисов пред нас и пред българския народ говори смело едно. Не сме сигурни, че така смело го говори там. Даже не сме сигурни, че го е казал, след като виждаме официалния документ. В скоби само. Дали е вярно това, което написа кореспондента на Financial Times? Че господин Борисов е напуснал тази най-важна за България и за Европа среща, за да гледа матч от световното първенство. Ние не вярваме.
макар че Financial Times не е жълта агенция. Но не вярваме. Този човек сигурно и той завижда. Само че, уважаеми колеги, на кое да вярваме вече? Кажете на кое от следните две неща да ви повярваме, за да ви дадем доверие. Госпожо Нинова, ще ви помоля да махнете звука от мултимедията. Нека да... Защо да се махне звука? Моля ви, тук не е прожекционна зала. Слайдовете могат да вървят, но в крайна сметка не е прожекционна зала, за да пускате изявление на премиера по трибуната. Виждали сме да се налага цензура на опозиция, да наложите цензура на премиера. За втори път ви разрешавам мултимедия в зала, без да направя каквато и да е забележка. Моля ви, искате България да чуе какво говори премиера ли? На него ще трябва да отговаряте. Не сте отбелязали в искането си, че искате да има и такова излъчване на телевизионно. Ние сме най-надежната граница на Европа и пазим шенгенското пространство 100%. На второто казва: трябва да си признаем, че не си изпълнихме ангажиментите, не опазихме външната граница на Европа, не си сдържахме на думата и пропуснахме мигрантите към Европа, 60 000 души на брой. Тези две неща ги казва един и същи човек. В рамките на кратко време. Ето защо поставям въпроса така. Случайно ли ги пропуснахте? Ако е случайно, е поради некадърност. Или умишлено. Защото ако е умишлено, това е престъпление. Казва се трафик на хора. И в двата случая е достатъчно основание да си подадете оставката. И не да се оправдавате да казвате, ма ние ги пуснахме, за да не са в България. Вие ги пуснахте, защото не ги задържахте на турската граница. Лъгахте България и Европа толкова време. Взехте толкова милиони, откраднахте толкова много от тях, за да пазите границата и да доживеем това второто признание. Нека си кажем честно, че ги пропуснахме и не опазихме границата. Ето защо. Уважаеми колеги, завършвам така. Правителството на Борисов не може да гарантира сигурност в домовете на хората от кражби, по улиците от убийства и избягали затворници, на митниците от контрабандисти, на границите от мигранти, а в самото правителство не може да гарантира сигурност от самото себе си, където министрите се обвиняват взаимно в извършване на престъпления. Правителството на Борисов не може да гарантира възмездие за престъпниците. Няма справедливост. Време е народа да я въздаде по единствения законен начин. С волята и с гласа си на предсрочни избори. Благодаря, уважаема госпожо Нинова. На господин Цонев, съгласна съм с вас, господин Цонев, даже допуснах две възможности. Или престъпна небрежност и некадърност, или умисъл. При трафика на хора имам предвид и престъпление. Но и двете са достатъчно силно основание да бъде подадена оставка. Особено след това признание на премиера. Лично от него. Не се справихме, не си изпълнихме задълженията, не опазихме границите и ги пропускахме. 60 000 към Европа. Вие преценете при вас, престъпление ли е, случайно ли е, управете се, но някой трябва да носи политическата отговорност за това, освен наказателната, за която разказва господин Цонев. Що се отнася до системата БАЦИС? Госпожо Стоянова и уважаеми колеги от ГЕРБ, господин Горанов, Полша, Литва, Латвия или всички държави, които изброихте, те ли програмираха, създадоха и внедриха системата БАЦИС в България? Не! Направи го правителството на ГЕРБ! И ето какво казват, не вярвате на Олаф, хубаво да си повярваме на нашия главен прокурор, който тук в парламента заяви: системата позволява манипулиране и системата е манипулирана. Сотир Цацаров. Системата позволява манипулация и тя така я позволява, че от нея след това да няма следи. Кой я въведе тая система? ГЕРБ. Не ви е виновна нито Полша, нито Литва, нито Латвия. Така че, поне по тази тема, поемете отговорността, която заметохте на предишния вод.
Защото, уважаеми колеги, оправданието няма пари за децата с увреждания, няма за общински болници, няма за полицаи, няма за военни, защото се краде, за това няма. Стегнете системата на контрабандата, кражбите и митниците и ще има пари за всичко. Но очевидно не искате да го направите, защото както отговорността, така и кражбите са солидарно. Благодаря, уважаема госпожо Нинова.